Привет на всички! При нас пролетните втеч на плодните дървета започна. Исках да направя едно видео за спомена и за референция за една от най-топлите години като зими. Откакто следим тази локация от 10 на години. А според комшиите, които живеят тук от над 80, е вероятно най-топлата изобщо. Изпреварваме дори 2019 година, която беше много топла. Тези диви джанки ги имам в темата, може да ги видите, идването на пролетта, като референция когато цъфтят. Сега сме 18 март и вече са цъфнали, може би на 50%, до седмица максимум ще бъдат на 100%. И първото нещо, което цъфна освен тях, е тази кайсия, която съм ви показал тук. Една голяма дива джанка, която съм шладисал нагоре и съм оставил да расте като свободно формирана корона. Тя отвори пъпките преди 4-5 дни, 6. Не са всички цветове активни. Вижда се, че има още по някои колончета. Но тя е най-цъфналото от плодните дървета, които имам. Тук е нейният клонинг от същата силистренска потенциално компотна калем на тази също дива джанка. Тя е по-малко цъфнала, но въпреки това има отворени цветове. Има и доста, които ще чакат. И докато сме на това дръвче, ще покажа и една питомна джанка, на която естествено нямам идея какъв е сорта. И синята слива, която е на другия клон. Ето това е развитието. Други сливи, не сини, джанки тип питомни шладисани, също сега започват да оформят, може да се каже, че са почти на бял бутон. Дюлите за поредна година изпреварват ябълките, което мен лично ме озадачава, но явно това ще е новото нормално. Крушите естествено са по-напрети от дюлите. Тук вече имаме почти разпукани плодни пъпки. Тук е една друга питомна, полупитомна джанка, която изцяло съм почнал да подновявам с различни сортове. Тя е на бял бутон, може би на 50% от нея. Черешата, това е Ван. Тя е малко по-развита, няма още бял бутон, но да кажем зелен бутон. Пораскова Red Haven. Разпукват се пъпките, но няма цъфтеж за момента. Мисля, че може би още една или две седмици да видим как ще се справи. Нарочно има много клонки неорязани както трябва, с много пъпки по тях. Причината е, че съм установил пред годините, че това нещо дава добива. Като я орежа много и оставят малко пъпки, голяма част от тях умират от дъждове и от слани и в крайна сметка няма праскови. А с този тип резидба аз си правя после лятна и си събираме праскови дори когато няма джанки, както се вика миналата година, например. И тук е интересната част, това е нефелната кайсия силистренска, която миналото лято, понеже замря и аз се рязах доста обилно, за да я подновя. Всички растеж, който се вижда тук нов, е от юни нататъка. Така че тая теория, която споделяхме във форума, че летни резидби с идеята да се формират по-късно плодни пъпки, явно работи, защото при нея още няма цъфнал цвят. Ето и цветовете, а всичките и клонинги надолу, които съм направил, на практика са почнали да цъфтят. Което за мен е добър знак и тази година ще го пробвам малко по-умишлено върху отдолу шладисаните клонинги, за да видим, това е най-развитие, за да видим дали едно хубаво орязване на лято ще формира късни пъпки и да цъфна до година по-късно. Иргата също започва да се разлиства. Принц Уилям, отварят се леко пъпките на листенцата. Ханилуд, както миналата година беше много назад, все още е съвсем слаба, но тези така наречени диви екземпляри са много по-развити. Както и тук Алнифолия
спесимените. Това беше Нортлайн, като го гледам. И тая също с доста хубав еднометров приръст миналото лято. Аронията отваря мини листенца. И сега ще покажем камчатките. Това е хиномаки, червено. Тук му е започнало да отваря листенцата. Изцяло облистена и яко нацъфтяла. Слезем малко в сянката. Тази амфора ли беше? Амфора, да. Това в момента ми е най-ранния сорт. Тя се облисти и цъфна преди повече от 10 дни. Първите цветчета, сега вече е изцяло нацъфтяла. И морена горе-долу я настига, но е по-назад. Има още неотворени цветове. И нататък може да се види, като мина бързо, разликата в сортовете. Един дует, един Войтек, който е съвсем малки разтворени листни пъпки и цветните изобщо още не се виждат дори. Още са в пазвичките. И веднага тук следващия Войтек, който е по същия начин. Ето ги цветните пъпки, които ще се отварят доста по-късно. Дори на Славян семенака е вече показал цветовете. Изглежда добре. Стеничката тук сега демонстрира функцията си. Виждате къде стига сянката в 10:30 сутринта. Така че тези растения всичките се затоплят доста по-късно. Отделно бетона от блокчетата и камъните задържат студа. И това им позволява лято да не прегарят и да си запазват листата по-дълго време. Дори и без поливка, макар че ги виждате мулчирани тук с фолио, до момента нямат поливка. Единствено миналата година в голямата суша ги поливах един път с маркуч на всяко по-отделно. Показвам ви касиса и приключваме. Това са ми двата най-стари храста горе-долу на черен касис. Той вече е отворил листа, което е малко странно, понеже обикновено той се развива след червения, който изрее по-рано. Но червения, който е до него, не е толкова развит, по-малки листенца. Но явно ще се учиме на новите особености в движение. Това беше всичко от мен. До следващия път.